Здравей! Радвам се, че отново сме заедно. А за този, който не е гледал моето първо видео, аз съм Венка Атанасова, за кратко Вени. Радвам се също така, че ще изгледаш това видео до край, защото ти искаш да узнаеш как да изпълниш своите мечти и цели. Защо аз правя това видео? Защото аз искам да помогна на теб да избегнеш грешки, които аз съм допускала. В това видео аз ще говоря за неща, които не се преподават в нито едно училище по света. И някои от нещата, за които ще говоря, макар и да ти се струва странни, те вече са научно доказани. Те са факт. Когато аз бях на 18, когато бях тинейджерка по-точно, имах мечти, имах цели. Някои от тях изпълних, някои не успях. Именно поради тази причина, че аз не знаех тези истини. След това, след около 35 годишна възраст, нещо се случи и аз забраних на себе си да мечтая. Ако някой започнеше да ми говори за неговите желания и мечти, аз го поглеждах скептично и се казвах, той не е добре. Какви желания, какви мечти, аз за какво да си губя времето да мечтая, след като нищо не се сбъдва. Да, но в началото на януари 1998 година аз срещнах моята любима MLM фирма, в която съм и до ден днешен. Тогава аз започнах да посещавам семинарите и те ме зареждат не само позитивно, но там аз научавам и много нови неща. Азбучни истини от живота, за които обикновено рядко се замисляме или изобщо не се замисляме. Така, на един от тези първи семинари аз чух нещо очевадно, за което никога не бях мислила до тогава. То ме впечатли толкова силно, че още помня репликата. И бедният, и богатият имат 24 часа в денонощието. Тогава каква е разликата? Защо само около 2-3% от населението на Земята са успешни и богати, а останалите са средна класа или бедни? Ти знаеш ли защо е така? Първо, успешният човек знае как да използва времето си. Второ, успешният човек вярва в себе си, вярва в мечтите си и ги превръща в свои цели, които следва неотклонно. Говоря за цели, но ти наясно ли си какви са фазите на целите, на целта? Целта преминава през 3 фази. Първа фаза, преди това само да спомена, че и това е научно доказано, ежедневно през човешкия мозък преминават стотици хиляди мисли. Някои от тях са под формата и на желания, някои желания неясни, мъгляви, други малко по-така трепкащи, по-силни. Ако ти се умееш в този момент да уловиш това желание, ако се умееш да го формулираш, да го назовеш, то започва да става твое изгарящо желание и се превръща в твоя мечта. Как ще разбереш, че ти имаш изгарящо желание? Няма значение с какво в момента се занимаваш, колко си ангажиран. Това
изгарящо желание, заклещено в подсъзнанието и постоянно те потва и ти казва: изпълни ме, за да бъдеш щастлив. И значи ти превръщаш това изгарящо желание в твоя мечта. А ако седнеш и запишеш на лист тази мечта и сложиш срок за изпълнение, тя става твоя цел. Ето това са фазите: желание, мечта, цел. За желанията, мечтите, целите имат много мощна движеща енергия. Ако природата ни дава желание за нещо, това означава, че природата има интерес ние да го изпълним. И ни подкрепя през цялото време. Казах да се запишеш на хартия желанието и да му поставиш срок. Известният арктически изследовател Шмидт още на 14 годишна възраст се прави списък с всички свои мечти и цели. След това решава да провери колко години от живота му ще са му необходими, за да ги осъществи. Сметката била около 240 години. Той е бил наясно, че това е невъзможно да стане. Преглежда отново списъка, зачерква маловажните и второстепенните цели и оставя само най-важните. Отново пресмята, този път ще ли да му трябват около 120 години. Отново преглежда списъка, повече абсолютно нищо не можело да се зачеркне. Ти как мислиш? Успял ли е да изпълни целите си? Да, Шмидт почива на 64 годишна възраст и очудващо е изпълнил практически абсолютно всички свои мечти, които е записал още на 14 годишна възраст. Ето ти едно доказателство за силата на записаните на хартия цели. Всеки човек има цели. Ежедневно, макар и да не мисля, че това е цел. Типичен пример. Събужда се сутрин и трябва да отидеш на работа или на училище. Ето това е твоята дневна цел. Ти какво правиш? Директно от леглото и тръгваш? Не, разбира се. Миене, преобличане, закуска, чайче, кафенце, пътуване. Това означава, че си раздробил целта на части. Но това са такива дребни ежедневни цели, които не водят до съществена позитивна промяна в живота ти. А тук ние говорим за големите цели, които наистина те правят независим, изпълнението на които те правят независим. И ти вече не си принуден да се съобразяваш с това, че трябва да направиш нещо. Ти започваш да правиш нещата, които искаш. Когато хората са заставени ежедневно да вършат нещата само защото трябва, те са нещастни. Погледни на улицата. Колко усмихнати, колко щастливи хора ще видиш. Малцина. Именно защото те вършат всичко, което и защото трябва, а не това, което самите те искат. Ако ти си в тая група, колко дълго искаш да останеш? Аз не исках. И вече почти се измъквам от тая група и отивам към категорията да върша нещата, които аз самата искам. Но нима тези хора нямат желание
нямат мечти? Имат. Естествено. Всеки един човек има мечти и желания. Тогава защо те не ги превръщат в свои цели? Защо не ги изпълняват? Хората сме устроени така, че следваме отъпканите пътеки по принцип и за да не свършим нещо, много често използваме различни извинения и оправдания. Тези извинения и оправдания аз наричам фрази спирачки. Сега ще те помоля да вземеш лист и химикал, за да се запишеш няколко примерни фрази спирачки. Надявам се да си готов. Първа фраза спирачка. За мен всичко това е нереално. Втора фаза спирачка. В нашата държава това е невъзможно да стане. Трета фраза спирачка. На тази работа по друг начин не може да се действа. Четвърта фраза спирачка. Аз нищо не мога да променя при съществуващата власт. Пета фраза спирачка. Може би това е най-често използваната. Нямам време. Защо ги наричам фрази спирачки? Значи, използването на тези извинения и оправдания не са потвърждение, че даденото действие не може да бъде извършено. То може, но просто човекът се съмнява в себе си и за това ги изказва, а по този начин той не мисли, че казва на подсъзнанието си. Това не е за мен, остави го. Тая мечта нека друг да я изпълнява. Има ли начин тези фрази спирачки да се перифразират така, че да се превърнат в движещи позитивното движение? Да, има начин. Ще ти помоля да си запишеш това. След като изгледаш видеото, направи това упражнение за себе си, защото всеки е различен и използва различни фрази, спирачки. Знаеш ли какво ще се случи? Когато започнеш с позитивно задвижващите въпроси, ти ще се изненадаш колко добри отговори ще откриеш, които са били толкова близо до тебе, но ти просто няма решение на задачките. И така, първо, за мен всичко това е нереално, може да се превърне. Как мога аз да повярвам? Как мога да променя? Какво мога да променя, за да ми се струва всичко реално? Втора фраза спирачка. В нашата държава това е невъзможно да стане. Можеш да перифразираш. Как мога в нашата страна да направят това възможно за мен? Трета фраза спирачка. На тази работа по друг начин не може да се действа. Може да стане така. Какво аз мога да променя в тази работа, че да се променят обстоятелствата в моя полза? Четвърта фраза спирачка. Аз нищо не мога да променя при тази власт. Може да стане така, с задвижващо позитивното движение, изречение. Какво може да се направи при съществуващата власт, че да се промени моя живот към по-добро? И пета фраза спирачка.
Нямам време. Знаеш ли, аз бях от групата на тези хора, които много често използват думата, фразата "нямам време". И ако разполагах с около половин-един час преди да изляза за някъде, аз не подхващах нищо, естествено, поради тази причина, че аз нямах време. Но при посещенията на семинарите от моята любима MLM фирма много често ни казваха, че трябва да се повтаряме. Аз имам време. Аз имам време. В един момент и аз реших да практикувам така. Бях много изненадана, че за същите тези половин-един час, когато преди аз нищо не подхващах, че няма време, аз сега успявах да свърша много повече задачки от плануваното си. Както ти казах, съвета ми е, след като изгледаш видеото, да направиш това упражнение самичък за себе си със собствените си фрази и извинения. Всеки, който е постигнал успех в живота си, знае какво точно иска и работи за постигането на целите си. Ако имаш пред себе си цел, няма нищо невъзможно. Повярвай. Защо е така? Защото в целта се концентрира и енергия, която ти дава тази движеща сила. И в древните учения се казва, че в началото първо е мисълта, идеята, а след това идва и между тази мисловна форма се създава, започва да протича енергия, която колкото е по-концентрирана, толкова по-бързо става осъществяването на целта като реалност. И ето пример за концентрация на енергията. Един мъж стои и си мисли: много добре би било, ако аз имам вила. И тази мисъл не му излиза от главата. Той я превръща в своя цел за близкото бъдеще и започва да действа. Намира терен, прави проект на вилата, намира първите материалите и прочее. В един момент вилата е построена, защото той е имал точна и ясна цел. Сега си представи друг мъж. Стои пред телевизора, тече реклама, в която се показва красива американска къща. И този мъж си мисли: ох, че хубаво би било и аз да имам такава американска къща. В следващия момент рекламата се сменя и на пейзажа красива английска градина. И мъжът се казва: о, невероятно красива градина, и искам и аз да имам такава. И ето рекламата се е сменила, едно чисто ново лъскаво БМВ профучава и мъжът казва: о, колко комфортно бих пътувала, ако имах такова БМВ. Как мислиш, този човек ще успее ли да сбъдне целите си? Не. Знаеш ли защо? Защото неговата енергия е разпиляна. Една част от енергията му, говорим тук за мисловна енергия, една част от енергията му отива за американската вила, друга част за английската градина, друга част за БМВ-то, а останалата част от енергията му
за още по-маловажни желания. Защо е така? Защото той не е гледал това видео. Защото човекът не знае, че ако се концентрира енергията върху едно единствено желание, той, и след това към следващото желание, той ще постигне много добри резултати. И не знае естествено как да се превърне желанията в цели. Но ти вече разбра защо е важно и полезно поставянето на цел и тя да бъде записана на хартия. Когато записваш на хартия целта, това помага, стимулира мисленето, поглежда ги и ги подчинява по начин, по който наистина целта ти става още по-ясна и започваш да действаш по нея. Да, но не само така. Целта трябва да е много правилно определена и написана. Един праведник умрял и отива в стая. Господ решава да го възнагради и го разхожда из райската градина. В един момент стига до една красива двоетажна къща и Господ казва на праведника: погледни тази красива къща на земята и ти можеше да имаш такава, но ти цял живот живя в колиба. А виждаш ли там двата гаража пред къщата на земята и ти можеше да имаш такива, но ти цял живот живя в колиба. В един момент пред тях се задава често нов Мерцедес, последен модел, и Господ казва на праведника: виж този Мерцедес там, на земята и ти можеше да имаш такъв. Тогава праведника не се стърпял, задапчал Господ и му казал: Господи, защо не ми го даде на земята? Господ го погледнал и му отвърнал: човече, как да ти дам Мерцедес, когато ти цял живот искаше запорожец да запорожец? Какъв е извода? Човек е имал желание, което е превърнал в мечта, но не, и в цел, но целта му не е била правилно поставена. Целта му е била поставена да има кола, независимо, че той е мечтал за Мерцедес. Как ти да се поставяш правилно цели, ще научиш от следващото ми видео, което ще запиша до около седмица. Щом това видео ти е харесало, моля те да гласуваш за него и да напишеш коментар. Ако имаш някакви въпроси към мен, свържи се с мен на Skype Venita95, имейл venikataklamba@gmail.com и също така и линка за присъединяване към най-добрата академия на успеха Успей в България. Не се притеснявай, че не успя да си запишеш моите координати, те ще бъдат записани отдолу под видеото.